Това е втори епизод. Това е втори епизод на как да си направим замък. И втора. Само за шифуваме, това е общо 10-ти май епизод на Майнкрафт. И как можем да кажем тройно оцеляване. Въне замък втора част. Да, правен на замък втора част. И сега ще дигнем малко замъка и вижте как целя водата. И не мога да умра. А пак Супер Соник направо си разби фасуна, като падна. Аз пък не съм там, защото правя на стол брик. Брик. На пода. Уха. Аз съм паркурист. Момчета, вие кой левел сте? Аз съм 0. И аз съм 0. Аз съм 8. Добра. Ох, кой го сложи той там горе? Бай Тошко, що слагаш тук, бе? Ау. Така с един... Някой да направи някъде врати, например Рос. Не, аз ще направя. Добре, Рос направи 4 врати, да се влиза през 4 врати. Направи... Колко? 5, добре, 5 врати и такова. Как се наричаше, бе? Оно идеето, като стъпиш на него, се отварят врати. Pleasure Plate. Да, и такова направи. 5 врати и колко Pleasure Plate? 5. То се знае. Айрон врати направи, ако имаш Айрон. Не идеи. Айрон врати не трябва сега. По-нататъка, като развием. Трябва да седни хома тук в замъка, защото иначе ще го загубим. Не, аз ще оставам винаги тука. Ще оставаш винаги. Ами когато спираме да играем, аз ще оставам тука. И ще си изключвам то и то, после ще ме пусне тука. Ако искаш и ти оставай тука. Вижте, аз съм момент, много съм момент, защото целя водата. Админа направи един, супер. Опа. Въй! Ха-ха, добър съм. Може да ви се струва малък замъка, но ние ще го разширим също. Може да направим някъде други вратички към втора стая. Да. За да го разширим също малко още. Админа пак направи нощ. Пак направи. Не пак и почна. Админа май пак почна да върти ден и нощ. Май ще не трябват повече от 8 стака или 10 стака за замъка. Аз имам още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стака и 43. Сега изкара Супермен. Ами събирал съм. Наистина имам толкова обаче. Бяха и повече, ама аз моите си ги продавам. Бяха и повече, ама дадох и на Рос. Ема сега как ще падам във водата? Рос, довърши ли пода, бе? Чакай, ще довърша тук. Така. Какво ли ще стане? Момчета, къде да сложа в 5 врати? Не знам, ще решим като направим стените. Супер Соник, хвани ме, защото ще се убия. Не, няма. Не! Вземи половин живот, супер. Щупи и той, че сгреших. И той също там. Дете под тебе. Не той, бе! Той там. Дето удрям в момента. Кое къде? Виж кое удрям. Не можах да видя. Давайте, продължай там, аз ще се запълня тези стрити. Аз тук имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, няколко стака.
За какво подскачам, където не ми трябва? Така, сега как ще излезем, мой друже? Така. Да, много си умен. Гледай. Ой! Ей, тъй се слиза, бе. Умря ли? Не, бе. Ама бих искал да стане това чудно нещо. Що? Щото останах на малко. Тук заваля сняг. И баса грамотевицата. Кой призовава Херобрайн? Ехе, чувате ли грамотевиците, бе? Аз ги чувам от теб. Страшни са. И това е края на този епизод. И Много кратък стана, бе. до скоро, мои млади падуани.